До края на месец декември всяко здравноосигурено лице може да смени личния си лекар, като се регистрира при нов общопрактикуващ. Това припомниха от районната здравноосигурителна каса във Враца. Срокът за това е регламентиран в Закона за здравното осигуряване и то е два пъти в годината, от 1 до 30 юни и от 1 до 31 декември. Това, което пациентите трябва да направят, е да отидат при ново избрания личен лекар от тях и да заявят желанието си да се запишат в неговата пациентска листа. Попълват на място регистрационна форма, или това прави личния лекар. Тази регистрационна форма може да бъде открита на сайта на Националната здравноосигурителна каса. Трябва да носят със себе си синята здравноосигурителна книжка. Това е всичко, което трябва да направят. А информация за лекарите, които имат договор с РЗОК, може да се получи от Здравната каса. Отписването от листата на предходно избрания личен лекар става автоматично по служебен път. Също необходимо е, ако имат някаква документация с самите пациенти, която се пази при предходния личен лекар, трябва да си я поискат, трябва да си я вземат оттам, за да я представят и да я предадат на новоизбрания личен лекар. Новоизбраният общопрактикуващ лекар е длъжен да оказва медицинска помощ от датата, на която е осъществен избора, а лицата, които за първи път ще избират личен лекар, могат да го направят по всяко време извън законоустановените срокове. От Здравната каса припомнят още, че ако здравноосигуреното лице пребивава в друго населено място до 5 месеца, той трябва да направи временен избор на личен лекар. А в случаите, когато на здравноосигурен лице му се налага медицинска помощ, но пребивава в друго населено място до един месец, то тогава може да се обърне към всеки общо практикуващ лекар. В периода на последната смяна на личен лекар, юни 2019 година, нов избор са направили 3053 човек. За сравнение, предходният такъв период, през декември 2018 година, са били доста повече, 4780 и двама. Тоест имаме разлика с около 1700 човека в полза на декември миналата година. Към края на първото полугодие на тази година регистрираните по настоящ адрес за областта са около 183 000 души. От тях малко над 170 000 имат избран личен лекар. А броят на здравно неосигурените лица към месец юни тази година е близо 33 000. Тоест забелязва се и ръст в последните месеци на неосигурените лица в област Враца.